всичките участници вътре ти си най-цветната, най-емоционалната, най-извухливата, най-директната. Не си мълчиш, не си скрита, не си потайна, което е дразнещо за някои квартиранчи, които са свикнали да живеят по по-друг начин. Маги, толкова съм заспала. Благодаря ти, че ми слагаш думи в устата, обаче ще стана да ти оправя това кичурче в устата. Моля те, не мога. Тя се породи от днес. Благодаря ти. Тя днес се породи. Искам да кажа, че имаше... Благодаря ти, че ми слагаш думи в устата, защото хора, аз съм още в будна кома. Будна кома и не идват думите. Просто благодаря ти, че ми помагаш. Наистина е така, факт е това. Здравейте, добре дошли на кафе. Много емоционален гост беше Петя Боюклиева. Освен, че се забавлявахме и се посмяхме с нея, на финала видяхме и сълзи в очите й. Ще ги видите и вие. Малко по-късно ще видите продължението на разговора ни с Петя. Сега обаче ще ви припомним една друга среща. В края на месец ноември на гости ни беше лечителя Владимир Бушнаков, познат на всички като дядо Владо. Той излекувал себе си от рак и още 3 нелечими според лекарите болести. Отдава се на изучаване на алтернативната медицина и на това да помага на хората. Целият си живот посвещава на това. Всъщност при нас той представи лечение с помощта на сокове, билкови отвари, чайове. Едно лечение на австрийския лекар доктор Бройс. Дядо Владо има допълнение към това лечение, свои. Решихме днес, поради огромния интерес, да ви припомним гостуването на дядо Владо, най-важните моменти и точната схема на приемане на тези чайове и сокове. Гледайте. Много ми е приятно да кажа добре дошъл на кафе на дядо Владо. Здравей, добре ми дошъл. Благодаря. Всъщност, трябва да започна днешното предаване с едно признание. Целият ни екип е много впечатлен от твоята история и от теб самия. От това как си се справил с нелечими заболявания, рака е едно от тях. И най-вече от това, че ти съвсем безкорисно искаш да даваш твоето знание на хората. Първата книжка, която ми попадна, на улицата си я купих, на маса се продаваха екземпляри от книжката "Здраве от аптеката на Господ" от австрийската лечителка Мария Требен. Да. И аз я купих. Не съм дълбоко вярващ бил никога. Може да кажа, че сега съм повече вярващ от тогава. Защото преживях много неща за себе си, за много други съдби на хора. И разбрах, че има и някаква намеса свише в много от случаите. Но в тая книжка намерих откритие за себе си. 10 билки се сочат, които помагат при лечение на рак. И аз си ги купих и започнах да си правя процедурите, предписани там. Чай. Да. Нали? Тоест започна с тези 10 билки да лекуваш себе си, които прочиташ за... Да, и почувствах подобрение. И разбрах, че това е направление, което трябва да разширявам, да обогатявам знанията си и почна да купувам книги. Тоест пробвал си всичко почти върху себе си. Кое мислиш, че ти помогна? Кое излекува рака? Мисля, че всичко по-малко ми помогна. Първо изчистих от организма си всички отрови, натрупани отрови, токсини в организма. А това е предпоставка за успешно лечение. Оказа, че австрийският лечител Рудолф Бройс още към 30 годишен е прочел някаква стара немска книга за лечебните качества на зеленчуковите сокове и на плодовите сокове, въобще на соковите. По експериментален път е написал неговата рецепта. Да. И тя помага вече на много хора. В Австрия той е излекувал за 60 години живот, след 30 годишната си възраст, десятки хиляди хора от заболявания, считани до тогава за неизлечими. Но сега с теб ще си говорим точно за метода на Бройс, към който обаче ти имаш много нещо твое внесено в този метод. Има нещо. Лечение с глад, билкови отвари и зеленчукови сокове ни показва дядо Владо. Лечение за редица неизлечими заболявания. Тук сложихме в половин литър вода 2 чайни лъжички салвия. Това е първият чай, който ще направим с теб и за който ще поговорим. Трябва да ври 3 минути, още мъничко остава. Да. Това е важен чай в това лечение, така ли? Да, много. Той и бъбречният чай са основни чайове.
Добре, тук на третата минута трябваше да добавим още нещо. Горе-долу е около третата минута. Мента, маточина и жълт кантарион. Добре, разбъркай ги, дай една чайна лъжичка, след което вече ще махнем от огъня. Нали така, не трябва да врия, само да кисне. Да. Добре, ти си ни дал точните пропорции и рецепти, сега го правим. Оставяме да кисне, след 10 минути този чай се прецежда от салвия, а след малко ще разберете как точно, по каква схема се пие чайовете, но тъй като в това лечение с глад има още доста чайове, да минем, ако искаш, на следващия. Следващия, който каза, че е много важен, е този за бъбрец. Бъбречния, да. Бъбречния чай. В него какво има? Той не трябваше май да се пие много дълго време, така ли беше? 3 седмици. Не повече от 3 седмици. Да, 3 седмици, след което се подменя с чай от невен. Да. За вторите 3 седмици. Добре, Еличка, имаме го направен чая за бъбреци, нали? Точно в малкото канче. 15 грама полски хвощ, 10 грама коприва, 8 грама паче трева и 6 грама жълт кантарион. Добре. Това се залива с 250 мл вряла вода, кисне 10 минути. След това се прецежда. След като се прецеди, нали така, се добавят 2 чаши вода и тогава се вари отново чист, без вътре да са билките. Така ли е, дядо Владо? Да. Кажи какво има в чая от невен, освен невен, в какво количество В вода? чая от невен има 3 лъжици невен в 750 мл вода. И сега обаче дядо Владо да каже колко време киснеше. 10 минути ли беше? Чай от невен ли? Да, май така беше. Чая от невен Не мога, аз не съм толкова добра, беше колкото 3 него. минути, прецеждаше се. Да, кисне в 3 минути, прецежда се и после ти си доктора, ти ще кажеш. Докато се охлади, може се пие. Добре, този си Всички признавам, чаи че е се много пият вкусен. хладни. Само да кажем, че захар не се добавя в никакъв случай. Не. Това е се- лечение, никакви забравяйте за... последители. Друг интересен чай от кръвен здравец. Да. Разбрах, че го препоръчваш, особено в случаи, в които е имало лъчи или химиотерапия. Да. Защо? Защото той съдържа радий в някакво количество. Това няма ли още допълнително да натовари организма? Не, точно това е. То е естествено количество, природно количество. Да. И заради това е хубаво да се използва. Това е, мисля, че кръвния ни здравец чай, така ли е, Елице? Една щипка от кръвния здравец, която аз за първи път чувам този вид билка, се залива с 125 мл вряла вода и По кисне. необходимост заменяме с кръвен здравец, защото другия не се продава никъде. Да. Ако някой го познава и може да се го набере, може да се ползва. Този, който е в наброй с оригиналната Да, рецепта. оригинал. Част това са билковите отвари, чайове, които трябва да се приемат. Като казахме пак, по време на това лечение се гладува. И зеленчуков сок. Елице, стигнахме до зеленчуковия сок. Сега Първо цвекло. 300 грама цвекло. Една глава, която естествено хубаво малко поне да изрежеме. Да. Да. Белиме ли ги или не? Не. Само ги хубаво се Измиваме измити. си. Ряпата е малко, 30 грама, 100 грама са морковите и 100 грама е глава целина. Защо трябва да ги направя на сок, а не могат така да се... Ето сега ще чуеш. Всички твърди частици се отразяват много зле на туморите. Растат туморите, когато се яде твърда храна. Даже частици да са малки, твърди и те трябва да се Вълканцата дори филтрират. от... Да. Так, затова не само ще направим сока, ще го прецедим през няколко слоя марля. Еличка, за да няма абсолютно власинки. никакви власинки, Разбрах. никакви. Картоф слагаме ли Този го? картоф, Да. колкото е яйце голям, Толкова. винаги ли... добре. Той май трябваше да присъства само в определени случаи. Така ли беше в тази рецепта? Може да не се слага винаги, обаче не пречи да го има. Дядо Владо, може би да кажем, че сока трябва да е прясно направена, не да го направим сутринта и да го изпием вечерта, Не, може целият ден да се пие. но да го правим целият ден да се пие, но да го Прави направим. се веднъж, да. Така ли? Да. И може да се пие и следващия ден, ако остане количество някакво от той. Да. Само Добре. че се съхранява в хладилник, в стъклени шишети. Сока се пие бавно с дъвчене. Какво значи с дъвчене един сок, който дори власинки няма в него? Бавно да се ослюнче. Слюнката играе много важна роля при приемане на соковете. Ако има и сок, естествено, от слюнката наша, Да. тогава Заради е ензимите, по-полезен. които има в слюнката, може би. Доказано е, че е по-полезно, когато се ослюнчи. Да кажем на зрителите ни точно как трябва да се приема всичко, което написахме. Започва се сутрин от 8 часа.
с 125 мл студен чай за бъбреци на гладно. Показахме го чая, казах ви, че е много вкусен. И пак припомняме, че това е чай, който се приема 3 седмици, след това се сменя с чай от Невен. Там, където имате чай за бъбреци, го сменяте с чай от Невен. След това Извинявайте, искам да уточня защо на гладно се казва. Защото има хора, които не могат да гладуват. Или не трябва да гладуват, ако организма им е изтощен до крайност. Аз съм имал такива хора. Тоест, понякога лекуваш тези рецепти без човек да е на пълен глад, така ли? Да, може да яде и има в рецептата, която съм дал за лечение на Бройс, има глава. Какво в никой случай не бива да се яде по време на лечението. Кажи го какво, и какво е допустимо. Предполагам, че никакви млечни и местни продукти не трябва да се Може и млечни, кисело мляко, например, козе и краве кисело мляко, ниско маслено, може да се яде. Примерно. Месо не. Месото е категорично изключено. Месото и захарите, месото, местните произведения, захарта и захарните произведения директно подхранват туморите. Не трябва да се допускат изобщо никакви частици. Предполагам, че и всякакви такива брашна, такива тестени изделия също трябва да се изхвърлят от менюто. Но пак казваме, рецептата е изключително ефикасна, когато е с пълен глад, но не всеки може да я прави, казваш ти. Затова тук е казано на гладно. Добре, това е за тези, които са в такава фаза на болестта, че могат да си позволят да гладуват. Колко време продължава лечението? 42 дни е пълния курс. А за по-леки заболявания половин курс, 21 дни, 3 седмици. Добре, пак казваме, че тук сме написали нагладно за случаите, в които човек ще приема някаква храна. Но, независимо, че приема някаква храна, този първи чай трябва да е нагладно в 8 часа. Да. След това в 8:30 125 мл чай от салвия, жълт кантарион, маточина и мента. Припомням ви пак, салвията се вари първо 3 минути и след това се добавят жълтия кантарион, маточината и ментата, още 10 минути киснат, прецежда се и се пие. В 9 часа 125 мл сок от зеленчуци. 9:30 хладък чай от салвия, отново жълт кантарион, маточина и мента. В 10 часа отново зеленчуков сок, същите зеленчуци, които ви показахме. В 12 часа студен чай за бъбреци на гладно. Редуват се всички тези чайове, които ви показахме, и зеленчукови сокове. Това е схемата, по която се редуват. 13 часа 125 мл сок от зеленчуци. В 17 часа 125 мл бульон от лук за болните с малки тумори и за оперираните болни. Не сме казали за този бульон от лук. Бульонът от лук се допуска, въпреки че той съдържа вещества, които по принцип не бива да се приемат. Но се допуска за хората, които са слаби. С много изтощен организъм. Да, изтощените организми. И се прави също по рецепта, точно в рецепта е даден точно как се прави този сок и че се пие само бульона. Твърди частици също не се пият. От 18 до 20 часа 125 мл сок от зеленчуци отново, преди лягане 125 мл студен чай за бъбреци и през целия ден 125 мл чай от кръвен здравец на мънички глътки. Показахме ви и този чай. Ти имаш нещо твое, аз казах преди мъничко, което си е лично твоя добавка към рецептата на Бройс. Отвара от високопланински хвощ. Планинският хвощ стига височина до 2 метра. Ого! Той може да се бере юни, юли, август, септември, 4 месеца. Той има коленца, от които излизат като конци, тънки листенцата. Ето тези, да. Перпендикулярно на стеблото. Какво количество ни трябва от този хвощ за отварата, която трябва да направим? Аз съм писал едно просто практическо правило. Може да се вземат 20 см от стеблото с листата. Тези зеленки. Да, ако обаче той е нарязан на ситно и изсушен, се взимат 3 лъжици. Залива се с литър и половина вряла вода.
Както пише го в рецепта. Да, има го. Има го в рецепта точно. И се разделя на две части. Половин литър за пиене, по-малко, на глътки, през целия ден. Останалата част се правят компреси. Къде? На болните места. Ако тумор е кожен, направо на болната кожа, където е тумор. Ако е вътрешен, над органа, който е болен. Има се плътна кърпа, накисва се в отварата, изсежда се да не тече вода от нея, да не шурти вода, но да е влажна. Слага се на болното място, покрива се, отгоре с найлон се покрива и след това се слага или ластичен колан, за да не пада. За да задържи там, компрес. При това желателно е, тия компресии се правят 3 пъти през деня. 2 часа преди обед, 2 часа след обед и вечерта при лягане за цялата нощ. Който няма възможност, нали, ако ходи на работа някой и така, ако е ангажиран с нещо, може да прави само през нощта. Всичко това, което говорим, което разказваме, с всякакъв вид рак ли си имал успех? Да, до сега няма рак, който да не се поддава на такова лечение. Искам да подчертая още веднъж, че това е точната схема за лечение, която дядо Владо дава на всеки, който го потърси. Безкрайно много хора се обърнаха към нас за помощ. Трудно е да откажеш на човек в нужда. Давахме координатите на дядо Владо, но да не забравяме, че дядо Владо е човек на 85 години и няма как да успее да помогне на всички. Затова и дойде при нас. Затова даде абсолютно точната схема на доктор Бройс, по която лекува. На сокове, чайове, билки, отвари. Освен това всичко, което той е добавил към тази схема, разказа, за да сме лоялни и към дядо Владо и да съхраним здравето му. Помолихме го още веднъж да застане пред камерата ни, заради всички вас, които имате нужда от помощта му, да даде и схемата за захранване след това гладолечение. Вече имате точната схема за лечение с соковете, с билките. Сега ще видите и каква е схемата за захранването. Препоръчваме ви да се консултирате и с лекар, да прочетете литературата, за която дядо Владо говореше, но сега още веднъж застана пред камерата ни. Вижте. От деня след предаването по Нова телевизия не съм обядвал и не съм вечерял никога на време. Слушало се да събира обеда и вечерята към 12 през нощта. Верно е, че идват непрекъснато повече хора от това количество, което мога да изслушам и на които мога да помогна. Благодарен съм и на Нова телевизия и на всички тия, които идват при мене, за това, че ми оказаха доверие и уважение. Но имам една молба. Тия, които идват само за рецептата, да се доверят на това, което Нова телевизия ще кара в интернет. Да ползват рецепта и да не губят време и силите и да не ме затрудняват за това как да обсъждаме рецептата. След като завърши лечението, свързано с гладуване, е редно да се мине плавен период, един период на плавно захранване. Тъй като храносмилателната система се е нагодила вече преустроила към друг начин на съществуване, трябва непрекъснато и бавно да се увеличават храните, с които сме свикнали нормално да живеем. Най-напред с леки чорбички, може крем супа да се вземе, може да се прави копривена супа и други леки супички най-напред. След това може да се почне да се ядат и втори ястия, но пак да се минава постепенно от по-леки към по-тежки. Например, може да се ядат като
ядени салати с нещо, да кажем, с малко сиренце или с маслини или нещо друго. Преди да се мини към храни вече, готвени храни. Зехтин може да се приема и този преход трябва постепенният преход да продължи около месец с постепенно разширяване на асортимента при храненето и на тежестта. Може да се яде вече и месо към края на този период, като се почне с пилешки, супишки, нещо друго от този род, с риба, което е по-добре да е печена в началото. Пълнозърнен хляб може да се яде дори по време на лечението и аз това съм го писал в рецептата, но в малки количества, много малки. Нали? И то от хората, които не могат да гладуват по някои причини. Примерно, много ослабнали от заболяването. Тегло под 50, дори под 40 кг имам пациенти, които задължително трябва да ядат. При захранването не трябва да се спазва някаква конкретна схема, а да внимаваме просто да не прекаляваме с храната и може би да слушаме организма си. Така ли да разбирам? Това, което каза ти е правило за храненето, за правилното хранене. Че трябва да се ядат повече постни храни. За храненето най-добрите книги, които аз съм чел до сега, са на Петър Димков и на Лидия Ковачева. Лидия Ковачева добре пише как може да се премине от гладуване към пълноценно хранене. Той е преход, тя най-добре го е описала. И така цялата информация за чайовете, за соковете, за лечението по доктор Бройс, по тази схема, да, и захранването ще качим на нашата фейсбук страница, така че всеки, който има нужда от помощ, може да се справите, защото не е нужно да ходите при дядо Владо. Пак казвам, той е на 85 години, много му е трудно, не може да приеме всички хора и няма да ви каже нищо по-различно от това. Това е абсолютно пълното лечение, което ще качим на нашата фейсбук страница. На нашата фейсбук страница. Да, и в крайна сметка здравето е в наши ръце, наистина ти го каза преди малко. Така, да. Сега аз пък продължавам с нещо любопитно. Ще да зарадвам всички неомъжени жени на възраст между 12 и 25 години, които могат да се яват в понеделник на националния кастинг за конкурса Мис България 2014. От 12 часа ще се проведе и освен Евгения Калканджиева, разбира се, там ще бъдат и всички победителки в регионалните конкурси от веригата Мис България. Ми може да се явиш, ако искаш, ама нали не си минал. Аз съм всъщност. Минала си възрастовата граница обаче. И сега още нещо любопитно ще ти кажа. В понеделник знаеш, че къщата на Big Brother ще затвори вратите си, но пък едни други врати ще се отворят веднага на следващия ден, защото и това са вратите на богатите аристократични къщи в Беверли Хилс. Днес друго казвам, защото наистина във вторник на 16 декември с двоен епизод започва сериала Подли камериерки от 20 часа по Нова телевизия. И интересното е, че всъщност тук това е премиерата на премиерния сериал, нали, в който Ева Лонгория се изявява като продуцент, а не пред камерата, а зад камерата. И тук си партнира отново с едно познато ли име от Холивуд и това е създателят на Отчаяни съпруги Марк Чери. Но няма да ти разказвам сега повече подробности за това. Ще го направя по-нататък. Ще направиш. Аз ще гледам по-нататък. Какво ще ми разказваш? Да, ще гледаш, ама ще ти разказвам разни любопитни Какво да очаквам? подробности. И сега, ако искаш, още нещо много приятно съм ти приготвила за една балетна, т.е. премиерата мина, но понеже беше много успешна, премиерата на приказката Котаракът Чизми, дела на балерината Красимира Колданова. Да, нашата Аса игра на премиерата в главната роля. И понеже наистина всички 6 спектакъла минаха под огромен успех, сега ще има в неделя още един от 16 часа в залата на кино Люмиер. Това е малкото НДК, така наречено, да ориентираме зрителите. И естествено пиесата балетната пиеса е направена страхотно, атрактивно, но тук ще кажа още нещо. Ще издам за всички онези, които ще отидат в неделя от 16 часа в кино Люмиер, че самата
прима балерина Красимира Колдамова ще посрещне гостите на представлението. Самата тя имаше рожден ден, между другото. Нека да я честитим от името на целия ни екип. Великолепна е тази жена. Великолепна е, наистина. И така, сега имам... Знаеш, че ти, когато участва в Big Brother, твоя сезон беше благотворителен. Да. И тогава една от каузите, за които събирахте средства, беше за медицински център за деца с специални нужди. Какво се случва обаче няколко години след това? Нека да видим. Айде. Преди 9 години, водени от идеята да споделят собствения си опит, група родители на деца с проблеми в развитието създават фондация за подкрепа на семействата при рехабилитацията, отглеждането и интеграцията на децата със специални нужди. 4 години по-късно, с много усилия и безвъзмездната помощ на дарители, те създават и първия по рода си модерен медицински център за активна рехабилитация в България. Този център обединява няколко различни сфери на работа с децата с увреждания. От една страна медицинската дейност, съвсем чисто терапевтичните процедури, от друга страна работата с родителите като социална дейност и работата с децата за тяхната социализация. От друга страна пък имаме и чисто информационни функции, защото много от родителите успяват да научат какви са техните права, какви са предимствата, които могат да ползват при различни институции. Тоест опитваме се да бъдем полезни на абсолютно всички нива и от друга страна пък да променяме и нагласите към малко по-положителни към децата с увреждания. Ние посещаваме центъра от година и половина-две. Не съм сигурен вече колко точно. И важното е за нас лично, първо това, че работят много професионално и много добре. Ние ходим периодично за терапии и процедури в Израел и така можем да направим сравнението. Включително и там, когато сме им пускали клипчета от тук, от неговите терапии, в смисъл там казват, че рехабилитаторите работят перфектно с него. И другото, което за мен лично, за нас конкретно е много важно, че тук не гледат на децата като на пациенти. Той идва с огромно удоволствие. Моя брат е болен от детска церебрална парализа и затова ние идваме и просто ти идваш всеки ден и гледаш как децата се смеят с всички останали в групата, родителите ги оставят там и те се социализират страшно много сред другите деца. Аз не виждам разлика между тях и мен. Ти можеш да комуникираш с повечето и те се смеят на твоите шеги, ти се смееш на техните. Примерно имаше един Иво, който го даваха по телевизията и той каза така: От по-хубавата страна ли ме снимахте? Всеки ден през центъра минават над 40 деца от цялата страна, но техният брой, както и нуждите им, все повече се увеличават. Това налага изграждането на нов, по-голям и по-модерен център. Дойде работа по един проект, който да обедини социалната дейност на фондацията, медицинската дейност на центъра, както и образованието, което е необходимо за тези деца. Събирането на средства за построяването на новия медицински център вече започна. Тази година коледната кампания на фондацията е свързана с продажба на коледни картички, които 11 млади художници са нарисували безвъзмездно в подкрепа на децата с проблеми в развитието. Всеки би могъл да помогне, като си закупи картички, които да подари на близките си. Много са хубава инициатива, лесно за изпълнение. Много ми се иска на тези родители, на тези дечица да им е леко и децата да се чувстват като всяко друго дете. Ще се случат тези неща, но... Дано, трябва им по-голям център, дано да се съберат средства. Ще се съберат. Сега обаче, аз съм ти приготвила изненада. Обичаш ти изненадите? Обичам, разбира се. Ще поканя при нас една народна певица с псевдоним на Царица. Народна певица с псевдоним на Царица. Да, така. И това е Елка Александрова, която е известна с псевдонима Търновската царица. Така че сега е каня при нас. Заповядай. Здравей. Здравейте. Добре дошла. Благодаря. Благодаря много.
Така, казах, че псевдонимът ти е Търновската царица. Защо? Откъде го измисли? Какво се случи? Здравейте. Първо, благодаря много и за поканата. Гали, много съм радостна, че в твоето предаване мога да анонсирам. Не, това е моето предаване, тя просто води тук. Вашето, добре. Ние имаме и старо приятелство. Аз на 16 февруари, преди, когато стартирахте тогава, бях се обадила да честите и така се случи просто, че бях първа, когато ви се обадих. Ами, за това, че като синоним нямам представа защо. Те хората определят всъщност. Аз ще спомена както една наша много... Една твоя песен, така се казва. Да, и Търновска царица, да. Аз имам много песни други, но както казва и ще спомена дума отваря Лили Иванова, аз имам толкова много песни, само детелини. И така, че хората определят песните, които... Добре, да ти си народна певица, но си наблягаш повече на авторската музика, нали така? Да, не се среща често. Ами да, аз съм народна певица. Според мен народна певица означава, че българска музика, но то е и призвание, може би. Аз, откакто така съм запяла, си създавам авторска музика. Винаги и текста и музиката се пише сама. Тоест не търсиш автентичен фолклор? Не, аз харесвам много други песни, автентични песни и на други изпълнители, но просто то е като... може би с един такъв стил и като почерк. Откакто съм запяла, аз се създавам сама песните. Не е ли по-трудно? Защото колкото и като че ли се говорим, че не е много на почит фолклора, има песни български фолклорни, които много се обичат, докато да наложиш нещо ново, предполагам, че е по-сложно. Да, при мене, не знам как да кажа, от самото създаване на песните, радвам се на това, че възприемат се от различни поколения и се превръщат, хората ги превръщат в хитове. Когато създадох първата... Значи създател на хитове си ти. Ами, изглежда е така, просто защото са по-съвременни, с новаторски елементи, пак са народни, т.е. фолклорни. Защото малко думата народно, като че ли се преекспонира и означава народно, общо, колективно, но са фолклорни, но са с така почерк, индивидуално съм сложила с моето виждане за музика. Ти затова ли казваш, че не си археолог, си строител? Точно. Аз съм строител, защото създавам изначале, така да се каже, песни според моето виждане за музика, като текст, като мелодии. Доколкото знам, ти си живяла в Германия дълго време. Да. Сега за малко ли си в България? Не съм за малко, Гала. От 2 години вече съм официално съм си в България. Защо така реши? Имах избор първо. Имах избор и да ви кажа, специално може би защото заради фолклора ли е това, човек да е в чужбина е една болка непрестанна за България. И от последните 10 години всъщност аз много пътувах, тъй като през 2003, когато се обаждах от чужбина как е с фолклора, с народната музика в България, мои колеги близки казваха, каква народна музика ти чуваш ли тук са, нали, не че са извинени, но банани, чершафи, така. И да, и в един момент аз, когато издадох 2003 в една така популярна, нали да кажа, фирма, издател, продуцент, и изведнъж се обърнаха някак нещата, обърнаха внимание и младите хора, и Търновска царица, всъщност, първият албум, когато издадох. Много се развълнуваха хората и започнаха и по дискотеки да завършват младите хора с българско хоро. И така всъщност до днес, както се казва, но от последните пък 3-4 години и художествената самодейност е в разцвет, което е много хубаво. Традиции, ритуали, така че... Добре, ти си при нас тук по повод предстоящия ти концерт на 16 декември. Разкажи ми, разкажи малко, какво да очакват... Да ги поканим? Да, разбира се, да. Ще дойдат твоите фенове. На 16 декември във вторник, идващия вторник, в зала Люмиер НДК, е като концертът е като коледен концерт, но и като завършек, така да се каже, като венец на националното турне, което тази година така мога да скромно да се похваля, че така мина много успешно в много градове в страната. И този концерт, така, до сега, интересът е доста голям, не доста, но много голям. Какво ще представиш? Авторска музика? Ще има ли гости? Всичко е авторско. Всичко, да. Аз наистина, моят репертуар е цялата авторска музика, макар че знам много песни на други изпълнители, както споменах, но аз се изпълнявам авторска музика. Оркестър на живо ще има ли? Да, абсолютно всичко е на живо. Да, ще има танцова формация, която ще играе на фона на музиката, която ние правиме.
оркестър на живо. Колегите са възпитаници на Пловдивската академия, много добри музиканти, които и аранжимент е дори на тях. Райко Севов акордеон, клавир, цигулка, кларинет, бек вокали Радка Кръстева, която изпълнява с всички мои песни вокалните партии, танцова формация и много изненади сме подготвили. Значи ще се забавляват хората на 16 декември от 19 часа в зала Люмиера. Успех ти желаем от Много сърце. благодаря и вас, ви каня също и много ще се радвам. Благодаря ти. Благодаря ти, весели празници. Много благодаря. Много благодаря. А вие сте най-слънчевото предаване, което има в българския филм. Благодаря. Всичко хубаво. Имаш 15 секунди в твоята си рубрика, в твоето предаване да кажеш нещо. Да, мога да ти кажа много бързо. То всъщност е очаквано от това, че след като ти казах, че вчера Лео Ди Каприо е хванат с 20 девойки да излиза от клуб, сега излезе информация, че се е разделил с настоящата си приятелка, топ модела Тони Гарн, с която беше близо една година заедно, но какво да правиш? Той си пада по модели. Бар Рафаели, Жизел Бюнхен, айде, това от мен. Жив да го жалиш. Добре, продължава разговора ни с Пети Боюклиева. Вчера си говорихме, остана много неща, които си казахме. Останаха на запис, ще го видите сега. Приятно ми е да